Здравейте, аз съм Десислава Бояджиева и ще ви представя една кратка част от една кундалини йога практика, чрез която можем да активираме енергията по гръбначния стълб. Упражнението, което ще ви покажа, е за енергията в областта на сърцето. И така, нека да започнем. Поставяме лявата ръка пред гърдите с длан напред, дясната ръка върху нея, стискаме двата юмрука, стискаме колкото можем и дърпаме. Ръцете стоят на нивото на гърдите, но лактите не падат надолу, а стоят успоредни на пода. Ще правим заедно с движенията едно специфично дишане, което искам преди това да ви обясня. Това е интензивно дишане с корема през носа. Случва се, като при вдишване корема се издува навън, а при издишване корема се прибира към гръбначния стълб. Дишането е интензивно, бързо, с малки контракции по този начин. И така, лявата ръка е пред гърдите, дясната ръка е върху нея, свиваме пръстите в юмрук и дърпаме. Ръцете стоят активни. Завъртаме лявата ръка нагоре, дясната надолу и обратно. И при завъртане на лявата ръка вдишваме, а при завъртане на дясната издишваме. Това се случва интензивно по следния начин. Вдишваме, активираме Мула Бандха. Енергията се качва по гръбначния стълб, достига до аджна, чакрата в областта на веждите, между двете очи. Задържаме дишането при вдишване. И издишваме. Това беше една кратка презентация на една по-дълга кундалини йога, чрез която може да постигнете здраве за вашето тяло, чрез раздвижване на енергията по енергийните канали, а също така и духовно пробуждане. Лека вечер от мен!